след невероятния успех, който пожива на последния клип, анализирахме грешките си и днес сме готови да ги поправим. Така че ще заснемем някакъв тип daily vlog. Сега ще са day in the life. Отиваме да погледаме малко дрифт и след това ще потренираме. Safety first, така. Отиваме на дрифт. Ето това е Васко как помпи гуми. Има балчи има господине. Да, освен мускули, помпи и гуми. Така първите ни daily vlogs. Ще се опитваме да подобряваме съдържанието с всеки клип, като сме самоуки и се учим от YouTube. Ама пък смятам, че ще е нещо готино. Да видим как ще порасне този канал и общо взето прогреса и подобрението в видеята, в съдържанието и така нататък. И това ще е на този етап. Ще се постараем да качваме веднъж в седмицата. Оборудвахме се с селфи стик. Вече не само имаме статив, имаме и селфи стик. В смисъл, играта загробява. Малко е шейккам в момента, но ще пробвам да го едитна после. Нали, не ползвай чуждици, ползвай българици. Васето намери нов bulking hack. Белени фастъци. 2 лева, 70 грама протеин, 250 грама, 1500 калории. Охо. Снимам с една голяма ръка. Това аз ли съм, бе? Чайчето. Баси ръките, човек. Баси ръките, човек. Чакай, бе, жена. Брат. Полицая ме спира. Полицая ме спира, вика ми, че караш с крака. Викам, това са ми ръцете, бе. Може би разбира се, не се обижа монами. Толкова на цяло се външно станат същността. Направи ме щастлив, за мен живота не е сив один. Нищо не виждам и този ден е мъглив. Обичам да пгират, а впрочем трябва ли да бъда точен? И аз не съм непорочен. Това страхта не щупиш
низмото. Да не щупиш низмото, то лома настигналата. Стрексала. Добре език. Yes. Поради контузия, агънца, не да я няма в момента. Това, което ще видите в днескашната тренировка е следното. Тренировките малко започнаха да ни се разминават, защото аз твърлих капачка, малко съм контузен. Иначе тренирахме заедно две мускулни групи, два пъти в седмицата, следователно гръб гърди, рамо ръце, крака и веднъж кондиционна, два пъти кикбокс в седмицата. Сега аз реших, понеже нямам възможността да си тренирам и двата крака, реших да ги разделя типичния бросплит, който да е понеделник гърди, вторник гръб, сряда евентуално почивка, защото сега много ме ядосат, аз не съм. Защото и двамата последно време не почиваме, което е грешка. Си личи, да. Което може да е грешка, но смятам, че се възстановяваме окей. И така. Давай. Се огледам. Днешната тренировка е... Колко съм здрав. Така, второ, така, днес ще... Давай, почвам. 3, 2, 1. Уау! Стига се гледай, бе. Дойде тук. Не е вярно. И тук като е. И какво правиш там? Видя ли? Иди там, назад. Идеално. Давай. Днес тренировката е за рамо и ръце, обаче при положение, че Иван е контузен. Аз съм Иван и съм контузен. Той вчера е правил рамо, защото 2 седмици не се разминават тренировките. Той вчера е правил ръце, само вметвам, не рамо. И аз... Кой той? Кой той? Аз. Иван или кой Ян? Предстои да ви покажем тренировката. Кое давай просто? Жената ли? Полезно е да го няма да е полезно. Абонирайте се за канала, харесайте и коментирайте хареса ли ви тренировката, хареса ли ви дрифта, хареса ли ви дейли влога.
Какво искате да виждате повече? Просто да пишете долу в коментарите, какво искате да виждате повече. Повече тренировки, повече дрифт, повече мотори, примерно. И Тепърва- по-трудно реално. Тепърва Може да създаваме- хейтвате Иван в видеото или мен. Това не е проблем. Чакай, Просто понеже го забудя. Да, някаква комуникация евентуално. Да, тепърва предстои да зададем някаква посока на този канал. Ела малко назад, защото според мен си отрязан, не знам дали се вижда. Тепърва предстои да зададем някаква посока на този канал. Ясно е, казали сме, че искаме да е абсолютно тотално канал, в който всеки може да научи нещо в позитивна насока за промяна. И промяната, както знаем, започва от самите нас. От днес. Така че от днес. Не, тя е започнала. Тя започна днес, от но миналото преди днес, 2 години. да, преди 2 години, от Хана Спаров и така. То и то. Ако някой пита как се контузи, така се контузи. Искам да тренирам, а не да се Искам да тренираме, не да се снимам. Почваме с загрявка, защото не искаме контузии.
Трябва да го прави седнал. Прави го седнал, да. Ага. Седнал като селянин. Аз ще правя прав. Флекс. Ама тук ти снимам челото. Тук се вижда челото само. Челото се вижда. Айде. Това ще падне. Няма. Разтреперва се от присъствието. Това така. Кардиото ми в момента се изразява в слагане и сваляне на шината, това направя се. Отзад ти е фенка вече. Там чупих коша. Едно сто, се паднах. И го нокаутирах директно. Представяш? Кошо трошача. Така че сме. Sredi vas ustvaril prvi unik s novo usluga. Bihealthy se zaveda za vas. Trenirajte v središču zona, personalni prenosni šokove, masaže. Rezerviraj se odstopka na 0700 44 800. Mid-season ofertite, rezerva Fashion Days. Без капка под. Без какво? Без капка под. Ляв, десен, давай.
абонирайте се за канала, харесайте го, шервайте го с приятели. Ела малко назад, защото според мен си отрязан, не знам дали се вижда.